Мамо! Абе! Абе, ти си луд, бе! Аре, бе! Мамо! На последната! На последната и сини! Мали, на последната и сини, брато! Какво става с Ладури? Сега ви въвеждам в нещата набързо. Това клипче решавам да го правя и така в последния момент. Не знам така го усетих. Да видим дали ще се получат нещата. Общо взето, каква е ситуацията? Имаме къс депозит, 500 лева. Играх 3 игри, на които хванах бонус. Идеята ми беше да хвана поне 5, но с този депозит, нали, толкова. Ще ги отвориме сега. И ще видим докъде ще ни откарат те. Мали, това направо сигурно ви е избушило. Не, може би вас не ви е избушил, толкова мен е избушил. Така ще го сложа. Добре. Ще видим докъде ще ни докарат те. Идеята е да удвоим парите си, да стигнем 1000. Ако това го направим, е бомба. И да, като цяло няма повече да до главата. Ще видим това, ако... Добре, това не е 2x, това че не е 2x е много добър старт като цяло. Напоследък само такива бонуси гледам. Добре, пръстени X. Пръстени X easy. Или сини. Да, това е crazy. Да, това беше ясно. Зелените са вътре. Добре. Не, всъщност не знам, защо казвам, че е добре, въобще не е добре като цяло. Това е 2 лева за лог с двойна шанс 2,50. Сега ще видим. Сега ще видим. По принцип, че не започне с 2x, винаги е добър знак. Нищо, че е 3x, повече пъти, поне е така 50x дава бонуса. Което ние между другото вече ударихме. Тук, ако не я бях спрял, ще да даде. Имаме 50x тук. Добре, опит да вържа на ново, бак то бак, 2 опита, Добре, продължаваме нататък с следващия. Следващия бонус. Мадам Деси Мегуейс. Една от любимите ми игри. Имам 5x, не е трагедия. 5 по 8. Не, излъгах. Беше 8x макс уина ми. Беше 8 по 8. Обаче по принцип има макс уини с 2x. Та... Не, излъга ни жестоко. Абсолютно жестоко ни излъга. Тук е трагедия, но според мен трябва да има някакъв игър, който да даде нещо, защото реално този бонус дори не го хванахме толкова лесно. Мисля, че отне е близо 300 врътки да се хване. Добре. Добре. Това... реално... Добре. Back to back. Чакайте сега да видим каква е ситуацията тук. Опита го въжеше, продължаваме към следващия. Продължаваме до House Megaways. Взимаме залепващите символи. Като цяло имаме само 3 скатера, малко врътки и тук трябва да се случи нещо много, за да успеем да стигнем дори депозита ни, камо или някаква печалба. Като хванахме, реално мисля, че първия бонус беше на Гейтса, сравнително лесно го хванахме и даваше доста. Си казах, усещам тази сесия е различна. Добре. Викам си, усещам тази сесия е различна. Дай да я снимам. Сега видим каква е щетата. Това беше болезнено. Реално деградант в мен ми казва да опитаме един така леко
Е така, правилно и 30 минути, видим какво ще се случи. Бейтна ни жестоко с тия два скатера. Поне мен ме бейтна жестоко. Не мога да става така нещата. Не знам. В момента съм много объркан. В момента не знам как да продължа. Излъгах, не знам перфектно как да продължа. Мали 3, мали 2 много. Добре. Тук, без лаудър. Добре. Четвърта. Не е перфектно. Четвърта. Не, много зле. Ама много. Да, тук винаги пада четвърта, най-трудната да ви се падне. Да. И това ми става само с един избор. Бам! Back in the game. Али. Добре. Сега какво да правим? Ще се опитаме да продължим започнатото. То реално това година беше толкова силен удар. Бам! Айде бе! Мали, много силно. Много силно. Сега какво правим? Как процедираме? Мали, добре. Да, нас плана ни беше да стигнем до 1000. Ама сега па не знам дали не оцелихме... Не знам пък дали не оцелихме... Тук е тьоровото. Не. Добре. Добре. Това е много добре. Ще вземем един от уважение, няма как. Цак. И след това ще отидем да пробваме да въртим да хванем някой друг бонус. Само видим тук какво ще се случи. Много бързо ни трябва на четвърто, много бързо. Ти си пръв! Айде бе! Айде! Мали! Добре бе! Мали, какво направи? Фак! Мамо, ти си бе! Айде бе! Мали, не знам дали ме чувате, не знам дали чувате нещо, като цяло аз не чувам нищо, ама... Бам! Мали, какво чува? Браво бе! Мамо, брато! Добре! Мали, много я усетих. Мали, това е несериозно, много я усетих. Много я усетих. Е така, до 1,6. До 1,6 ще е про... Мамо! What the fuck? Oh, what the fuck? Добре. Мали, дай! Мамо, дай бе! Няма шанс, знам, че няма шанс. Не, абсурд е. Мамо! Абе, ти си луд, бе! Аре, бе! Мамо! На последната е сини. Мали, на последната е сини, братан. Не, това е много зле, Айде! Добре, Мали! Абе, хора, бяхме на 80 лева. Мали, много я усетих. Ама много. What the fuck? Добре. Знам сега ще кажете, виж си, оправи си звука и там глупостите. Обаче, изчакайте.
Ако сега не ме чувате, ще е много зле, обаче ще имате много силен контент. Ама много силен, защото го дава. Мали не го даде. Добре. Една секунда само ми дайте. Ще видя да си оправя нещата, защото изритах компютъра и направо тук спря да се чува всичко. И продължавам. Добре, мисля, че оправихме положението. Сега докъде бяхме стигнали. Значи до 1.6 ще я пробваме. Ще е много голяма гавра, ако в момента съм прецакал нещо, защото това направо... Добре. Т.е. 1.6, исках да кажа 2.6. Стигнем до 2.6, евентуално, ако това не гръмне още нещо. Абсолютно е сигурно, че си взема още две. Нали, това трябва да ви е, нали, пределно ясно. 2К си взимам. Ама дали да не... 10 късметли исках да направим, бе, гайс. Даже няма да са забързани чайите, сега ще ги забавя. Една, така, вече 2, 3. Силно. Опа. Май. Добре. Май, ако го даде много силно. Май, ако го даде ли направи, тая игра много умее бейс гейма. Даже сега като се замисля... Не, добре, силно. До 2.5. До 2.5 е така. Лекичко до 2.5. Да, до 2.5, гайс, няма как. Да. До 2.5. Ясно е. 2.5 ще пробваме. И след това ще имам на друга игра. Няма да ви казвам сега коя, ще видите след малко. Която също има брутален бейс гейм. Пак е много волатилна, но има брутален бейс гейм. И ще пробваме нещо да хванем и там. Значи до тук всичко точно си взема... Не, две вече... Ще си взема 1.5, ще оставим едно за игра. И така, цяло, да.